Участник номер 1 в Златен диджей на България 2013-та. Диджей Марио Йорданов ще иска да повисвайте и за нея. Позиция. Айде, пляскайте ме, погледайте тъпо. Диджей Марио.
Come on!
Я очима бурля по висвати и за първи участник DJ Марио Йорданов Трусе! Thank you.
2013 година. Когато изисква няколко, разбира се. Fucking the style, wow. Well, the dollar ain't made up for.
Is that the one fighting for your soul? Or your brother's the one that you're running from? But if you got mine, it's okay, cause I won't stop. I'm gonna go to the hospital.